Държавното първенство по модерен двубой включваше дисциплините плуване и бягане. При момчетата първенец в личното класиране стана хебарецът Илия Комсийски. Иван Христосков се класира 6, а Ардостин Попов е 10. Момчетата на Хебър са първи в отборното класиране и на щафетата. Освен Илия, честта на Хебър в морската столица защитаваха още Иван Христосков и Ардостин Попов. При момичетата първо място взе Валентина Георгиева от спортния клуб Шампион. От другите участнички на Шампион най-предно класиране регистрира Юлия Спасова, която е пета. В индивидуалната надпревара се включиха 49 участнички. В отборното класиране спортния клуб Шампион е на второ място 12 отбора. На второ място се класираха и момичетата на щафетната надпревара. В отборното класиране момчетата се класираха четвърти от 10 има. На щафетата Пазарджикли успяха да се класират трети и да се качат на почна стълбичка. Третият пазарджик клуб Мустанг е първи в отборното класиране при момичетата и на щафетата. Съставът на Мустанг беше от Кристина Данилова, Стефани Дудова, Ася Велева и Изабела Здравкова. Мустанг е шести в отборното при момчетата.